Ако запишеш песен с мен, аз съм една приятелка, която е арабка, живее в Хасково, продават дюнери. Дюнери, тя е напълна българка, напълна арабка. И ми превежда тук идва в MySpace ми, пише с човека, който е рапър от Дубай. И тя урежда нещата. Ако нещата станат с арабския рапър, аз ще запиша с него. Песента ще стане хит. Той ми е казал, аз ще ти дам 8 милиарда. Брат, викам, това не са 8 милиона, викам, човек, това са 8 милиарда. Викам, пиши тука. Пък тя момичето перфектно знае арабски, разбираш, тук продават дюнери в Хаско, най-хубавите дюнери продават. Разбираш, баща ѝ е арабен от Дубай, майка е българка, тук в Хаско живеят, иначе са от София, от 2 години са в Хаско. И смисъл е такъв, викам. Тя вика, това за него е нищо. Значи да вика 8 милиарда. Ако песента стане хит с клип в Дубай. Вика, майка му деба, аз ще направя пластична операция, ще стана красив, ще стана як, ще стана известен, ще стана по-известен от Eminem и Lil Wayne, да, майка му деба. Направо ще направя песен с Eminem, Lil Wayne, 50 Cent и DMX. Направо ще плащам на всички, разбереш, защото те хора даже нямат толкова пари. Защото в едно мазе може да има една мишка. Но една мишка, ако намери 40 кг сирене и го изеде, може да стане един голям плод, по-голям от най-големите плохове. Мемори, знам, че мишите са безплатни. Ама мемори, и твоите мишите са безплатни. Аз не си мечтая. Аз просто си говоря капеленце. За шоуто. Аз не си мечтая. Брат. Аз правя бързи пари, те бързо се пръскат. Не ми говори за коли, защото се блъскат.